Света мъченица Юлияна. Света Юлиана била дъщеря на знатни и богати родители язичници, които живеели в Витиния, Мала Азия, в края на трети век. Още малка тя била сгодена за един момък на име Елевсий, също така от знатен род и язичник. Когато пораснала, тя имала случай да се просвети чрез вярата в истинския Бог и се обояла да свърже съдбата си с идолопоклонник. Затова, когато дошло време да се омъжи, заявила на Елевсия, че ако той не повярва в Христа, комуто тя служи, да си търси друга годеница. Като съобщил за това на родителите на Юлиана, Елевсий заедно с тях е обещавал да се отрече от вярата в разпнатия Христос, но никакви прозби, нито убеждения не били в състояние да склонят младата християнка да отстъпи от тогава, комуто тя се предала безвъзвратно. Разгневен до крайност от това, което му се показвало като непонятна упоритост от страна на Юлиана, баща й се отнесъл към нея със зверска жестокост. Безпощадно я бил и най-после прибита я дял да я съди Елевсий, който в това време бил управител. Зарадвал се той от начало на възможността да отмъсти на отхвърлилата го годеница, но като наблюдавал необикновената й красота, Елевсий отново започнал да я моли да се свържи с него, като обещал никога да не я принуждава да се покланя на езическите богове. Не мога аз да бъда твоя жена, докато ти не станеш християнин, отговорила му Юлиана. Бих се съгласил на това, моя възлюбена, възразил Елевси, ако не се страхувах, че като узнае за това императорът, ще ми лиши не само от сан, но и от живот. Ако ти се страхуваш от твоя смъртен и временен цар, то как аз мога да не се страхувам от моя цар безсмъртен, който владее над всички хора и над земните царе, и как мога да се свържа чрез брачен съюз с неговия враг? Обърни се към моя Бог, ако не, постъпвай с мене както искаш. Никакви мъчения няма да ме заставят да отстъпя от него. И действително, нито му уби, нито безчовечни изтезания не могли да победят неустрашимата изповедница на името Христово. Съблечена гола, привързана с въжета, тя била бита отначало с сухи жири, после я обесили за косата, тъй че кожата с косата се отделяла от главата по същото време изтезавали тялото и с остро желязо и измъчена, едва жива я хвърлили в тъмница. Но сърцето на мъченицата горяло от пламенна молитва и тя с неземна отеха превъзмогвала телесната болка. На другия ден отново взели да мъчат Юлиана, но, подкрепена от истинска божествена сила, тя и в огъня оставала невредима. Поразен от свръхестествената сила, с която мъченицата понасила изпитанията, превишаващи човешките сили, народът славял Бога на Юлиана, който прави чудеса и въодушевен от възторг изповядвал Христа, едничкия истински Бог. По време на страданията на Юлиана повярвали около 630 души. Всички те веднага били посечени с меч, като приели по такъв начин кръщение чрез своята кръв. Най-после и Юлиана била обезглавена. Това станало към 290 година. Тялото й било погребано от християните и над гроба й била построена църква.